Вие не ставайте, бе. Това си ти. Всеки може да си смайта. Къси, това си ти! Напусна! На! Добре, всичко е окей. Вече моята мисия е изпълнена. Даваме си на Орлин, защото Като само го няма. Спечели? Да, имах си Отговор, Big Brother. Къци, ти завърши на почетната трета позиция с бронзовото отличие в Big Brother 2012. Махай се, напусни! Имаш 30 секунди да напуснеш VIP къщата на Big Brother. За винаги. Къци! Чакай, Къци! Кажи си чао с пънките. Ти ми казва чао, мен. Чао, Пеци. Всичко по-тегло от къща. Пич. Нали? Казах ти. Чао. Филма приключи, Да, мен. така е. Чао. Обичам те! И аз те обичам. Ще ми липсваш, пичага! Ще те сънувам всяка вечер. Това е истина, което се случва. Аз трябваше да се тръгна на 10-тия ден. Аз ти спомняш как започна всичко? Не. Тук. Да. Останахме аз и Орлинушка. Сега вече напускам аз. Сега? Сега вече със сигурност напускам аз, мен. Не, Не, в България. не. Хората не обичат отрепки.